Желанието ни да бъдем не просто място, от което хората се закупуват необходимите продукти, а чрез своята визия и оперативна дейност да показваме отношението ни към света, да улесняваме живота на нашите служители, да пазим околната среда и да предлагаме на клиентите ни по-добър начин, по който могат да живеят и пазаруват. Дори да сме имали известни притеснения в началото, свързани с това да бъдем първи в подобна иновация и в разрешаването на предизвикателствата, които идват с нея, много по-силен беше ентусиазма ни и желанието да се качим на следващото ниво в този бизнес. Тук бих искал да отбележа участието на Дисплей България, което беше ключово за проекта. Бърза реакция, предоставяне на подходящите мостри, тест и съдействие при монтирането на етикетите в първия магазин.